Здравейте хора от YouTube, аз съм Грейлет и сега съм в Нага PvP, IP в описанието. Така, днеска ще подсъкаме малко Нага PvP, да, Нага PvP, да. Точно това. Ще цъкаме Нага PvP. Така, сега, ще поиграм малко PvP. В смисъл, ще се старая да не умирам. Така, сега, ларповете съм Байкейс, Чаткор, Креатес, Детрон. Дойдем Чатрус и Байкейс са тъпи, там няма нищо интересно. Ларп, Детрон. Това е едно кратко... Ларп. Ето, сега отиваме на Ларп Детрон след 5 секунди. Може би някой знаят Нага PvP, но меки в този сервер, правим му ревю за сега. Защото ще е бързо, значи. Който иска да не си губи айтемите, да не играе. Да, най-добре да не играем. Добре, ще си оставя айтемите за всеки случай. Да, имам брони. Не съм беден. Не съм чак толкова беден. Така, нали, имам лъкове. Имам меч, Happiness, Death, Respect, Back, Knockback 2, Protection 3, Protection 3 и това тук вече е Protection 3, но това е Protection 3 на Breaking 2. Така, другите ларпове. Warp Enchant. Да. Enchant, Warp Event. Ще го покажем. Много ларпове ще покажем. Много ларп. Значи IP в описанието и така ще там. Да, това е Enchant, който е много близо. Следващия Warp е Аз съм правил много клипове на Нага PvP, но не съм ги качвал. На стария ми акаунт, който няма да дам. Ако искате честно и не съм такой. Добре. Да, това е Warp End. Следващия Warp е Vent. Warp няма много интересни неща, така ще се стара този клип да е бърз. Та няма да говоря много, ще показвам това клиповете. Много са първо. Значи това е Warp Event, те са го строили, не е копиран. Сега следващия Warp. Warp Пранк. Това варфо, тук просто се спамат някакви Warp Force, няма нищо там. Info, идеи info, вие може да ги видите. Items, така, мора да гледам. Гледам дали е копиран. Колко на сервера. Лошо. Майка му стара, не може да се влиза, да. Кейс превю, да. Warp Nether, първото е Warp Nether, Пранк, да го видим това. Май не е много добре идеята да го прахнах ли съм? Не. Warp PvP е... Знаете какво е Warp PvP. И Warp Ranks. VIP за 4,80. Струва си. Master 18. Гледам, че има фикс CIS на Kitmaster. Ранг завели! 30 хора. Нага.
Веднага. Точно абоната. А сега ще се гледат за 24 часа. Да, вярно. Да, това е за рамка ютубър. Така, следващия лар е ResInfo. Това игра с текстчър пак, който няма да го давам. Много хора може да ме питат. Какъв ми е текстчър пак, какъв ми е текстчър пака. Отивате в единия край на хома си. Ляв бутон с дървена натика. После отивате в другия край на хома. И десен бутон. Пишете ResSelect Vert. След това ResCreate и името. Ако искате хома ви да е от Bedrock до Sky, пишете на ResSelect Sky, ResSelect Bedrock, след това напишете ResSelect Vert и накрая креате име на реса ви. Може да е голям, 100 на 100. Да. Айде. Къс тия дупки тук бе. И да, това беше от мене. Аз бях Бревит. Ето ще завършим. И дъвчих бомбони. И да, бай-бай. Сори, че не ми виждате скина. И бай-бай.